Втори кабинков лифт и нови писти в тази зона. Писти не са достатъчни за туристи и за хора, които могат да карат ски. Нека да направим втората кабинкова лифтена станция, защото днес видяхме как опашките започват и хиляди недоволни клиенти на Банско идват и повече няма да повторят. А ние искаме да останем да живеем тук, да градим нашето бъдеще, да градим живота на нашите деца и на поколенията, които са тук. Като вас и аз искам този град да се развива, да върви напред. И сега е моментът това нещо да се случи. Няма по-добра политическа воля, по-добра основа от момента да направим с наша помощ града ни да стане наистина европейски курорт, дори и световен. Какво се случи през последните години? Все казваха на Кура пречи плана за управление на парк Пирин, пречи ЮНЕСКО. Оказва се, че нищо от тези неща не пречат. Напротив, дойде мисия от ЮНЕСКО, която констатира, че ски зоната по никакъв начин не уврежда в момента националното и световно културно наследство и природно. Напротив, всичко е запазено и ние в тази ски зона, съществуващата, може да развиваме допълнително писти, втора кабинка, нови лифтове, нови писти. Така че накрая тази зона да бъде една наистина работеща, наистина ефективна. Опашките, които и в момента ги виждаме, да спрат, хората да са доволни, че са в Банско, а не да почват да се връщат от тук и, както казаха, да отиват в Австрия, където има хиляди километра писти и все едно там няма зелени, няма екология, няма други ограничения. Скъпи съграждани, скъпи гости на Банско, искам да ви представя заместник министъра на икономиката, на енергетиката и на туризма, господин Иво Маринов. Нека да го поканим да дойде при нас и да получи нашите искания. Утре сме отново тук и с гордо вдигната глава ще започваме наново. Банско! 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 Банско!